Най-простият начин да изкарвате повече пари е да спрете да сте скромни. Много от нашето поколение са възпитани в това да са перфектни. И ако нещо не е перфектно, то значи то не е готово. Но днес в епохата на социалните мрежи, когато всичко се променя буквално от днес за днес с часове, ако правим всичко идеално, то никога няма да го направим. Скромността ни никога няма да ни даде да направим един импровизиран рилс или да направим сторите, в които да разкажем за себе си. Забележете какво правят младите, особено ако сте над 30 години. Те нямат дори и 1/10 от вашият опит, но крещят 10 пъти повече в социалните мрежи колко са яки. Виждате ли ги? Скромността вече не е модерна. Така че разказвайте по-често навсякъде, където може да разказвате какво правите, как го правите, за кого го правите, абсолютно във всички социални мрежи, в които може да качвате съдържание. Разказвайте и споделяйте отзиви, споделяйте резултати на вашите клиенти, споделяйте вашите произведения и вашите услуги. Разказвайте какво сте учили, как живеете и в какво вярвате. Именно на това уча в менторската си програма, как един малък бизнес да се откроява, да знае за какво да говори, как да го говори, така че да бъде видян, разбран, чут и поискан. А за да ме видиш, да ме усетиш дали аз съм твоя човек, може да си запишеш диагностическа сесия горе в линка в профила.